ми не е свързана към тебе и ти към мене. Бебе, ще ме извиняваш, ама аз не съм в този живот. На двамата не мечите не са свързани към рая. Чая рая, аз съм като ада в двамата. Не е свързана душата, чуй ме много добре. Аз съм дивака, 570. Точно така, като приема в мечтата на комедия. Аз не съм като тебе, а ти не си като мене. Бебе, искам да ти кажа да живееш много добре. Ето така ти е, много добре. Не искам да се сещам за старите ни спомени, дето ми разби всичките ми чувства. Остави ми само спомени. Остави ми само стари спомени. Слушай, остави ми по сърцето ми само стари спомени. Не искам да се сещам за онзи момент, дето бяхме двамата бяхме на пейката. Помниш и палих цигара за тебе, за да не те забравя, бебе. Ти беше за мене, а избяга при него. Ходи там, живота е дълъг. Ще ме забравиш, ще ме потърсиш. След това дивака го няма. Той е като 570, 570. Ама като него няма и да има. Ходи си търси, бившия си търси. Ало да, къде си? Нямаме в момента. Затваря ли ти телефона? Да. Обича ли те като дивака? Не. Душата е свързана като рая в Китака. Той е във филма, аз съм като анимация.